Правен абсурд изкара десетки на протест пред съда в Плевен. Днес е насрочено заседание срещу млад мъж, обвинен в опит за убийство, а защитата му твърди, че е невинен и е бил в условия на неизбежна самоотбрана. Случаят е от август миналата година. От тогава обвиненият, който е с чисто съдебно минало, е в ареста с обвинение за опит за убийство. При избиване Васил Кочев от Плевен порязва друг мъж, докато се отбранява, предава се на полицията, а прокуратурата го обвинява и настоява да е в ареста. Защитата на задържания твърди, че е налице правен абсурд и невинен човек е затворен. Адвокатите на обвинения мъж ще настояват за отвод на съдията и прокурора по делото. От държавното обвинение за сега нямат коментар. Над 200 души се събраха пред съда в Плевен с искане за справедлив процес. Този казус е свързан с една класическа злоупотреба с факти и с право страна прокуратурата в Плевен. Този човек седи година и повече и няколко месеца в ареста заради подкожно едносантиметрово нараняване. Което е особено скандално и непонятно и неразбираемо за защитата. Аз се надявам в съда да намери сили обективно и този човек да бъде освободен и да бъде оправдан по това обвинение.